Здравейте! Заповядайте на нашия фестивал Приказка в Трявна, който ще се проведе тази година отново последния уикенд на септември, 25-27 септември, в Стария град на Трявна този път. В двора на Калинчева къща е галерия Гъбенски и арт-магазин Мая, където ще усетите наистина духа на Трявна, където ще се случат много интересни и дълбоко променящи практики, обмен и свързване. Ще има за всеки по нещо. Тази годишното издание сме го подготвили да бъде като все едно човек влиза в храм, все едно човек влиза в старата българска къща. Отвън, в двора и в предверието ще бъдат шатрите с изделията на нашите занаятчии местни, във вътрешната зона вече, в храма, в къщата, в нейната основна част ще се случват работилниците и беседите с лекторите, които сме избрали. И в най-съкровената, най-вътрешна уединена част, ултара, там вече ще има специални практики, които наистина могат да променят живота ви и да доведат до реална трансформация. Тя ще говори Надежда Тодорова. Това ще бъдат практики за отключване на скрития потенциал, практики за свързване с висшия ни аз и мисията на живота ни тук. Така че наистина има и забавление, и знание, и голяма дълбочина за вътрешно развитие. Заповядайте, очакваме ви.